Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Днес ще ви покажа една моя тренировка за гръб в Deload Week. Започвам първо упражнение с набиране на лост. Правя го само с собствено тегло. Не използвам допълнителна тежест, а по принцип използвам. Тук ще направя 3 серии, от които първите 2 са с надхват и ги правя по 8 повторения, 8-10. А втората серия е с неутрален хват и я правя до 6 повторения. Идеята на този делоут е да не се претоварваме, както казах и в предишното видео. Стремете се да тренирате така, че да нямате мускулна треска и централната нервна система да може да се възстанови и да си почине от тежките ви работни седмици. Набиранията са едно уникално упражнение, което го препоръчвам на всеки един натурално трениращ да ги изпълнява, защото по-добро упражнение за гръб от него според мен няма. Това е базово движение, което включва абсолютно целия гръб, включва всяка част на бицепса, брахиалис, брахиорадиалис, предмишница, абсолютно всичко. Фокусирайте се върху него във вашата тренировка за гръб, стремете се да ставате по-силни и да добавяте по-голяма тежест за определена бройка повторения. Тук преминаваме към второ упражнение за тази тренировка. T-bar roll на машина. Правя първа серия с надхват и правя с много лека тежест. Гледам да изпълнявам упражнението правилно, контролирано и да вкарвам просто кръв в мускулите на гърба. Тук ще направя 2 серии по 10 до 12 повторения. И това е втората серия с подхват. Сега е момента да ви кажа, в този канал в YouTube ще качвам по-дълги видеа на цялостните ми тренировки. В момента може да не са ви доста интересни, защото в момента съм в deload период, но от другата седмица ще започна да качвам тежки тренировки и със сигурност на някой натурален ще съм му много от полза, ако не за по-голямата маса натурално трениращи. Преминавам към трето упражнение, Close Grip Lat Pull Down. Тук правя 2 серии по 10 повторения с 60 кг. И да, знам, че съм мазен, но в момента към това се стремя. В момента съм в бълг период, искам да покачвам по-голямо тегло. Сложил съм си за цел да покача до 110 кг, в момента съм 107 кг. А за сравнение да знаете от кога съм започнал. Започнал съм от 92 кг да качвам. От миналата година, 2025, октомври месец започнах бълка си. И бълкът няма да приключи, докато не постигна поставените си цели. Моят съвет към повечето натурално трениращи е да не се притеснявате толкова как изглеждате и колко сте мазни. Използвайте бълк периода да градите си повече сила и мускулна маса. Не обръщайте внимание на няколко идиота, ако мога така да се изразя, които коментират в коментарите и ви обиждат, че сте дебели и мазни. Вие ще се изчистите и ще успеете да изкарате много повече мускул от тези, които коментират. Така, това е втората серия Lat Pull Down, правя с широк хват. И преминавам към последното си упражнение за гръб, правя хоризонтален скрепец с подхват. Правя една серия до 12 повторения с лека тежест. Това, че сте в deload, не означава, че трябва да претупвате тренировката, както казах и в предното видео. Използвайте момента да акцентирате повече върху самата техника, както забелязвате. Аз изпълнявам упражненията с перфектна техника. Съветът ми също така към натурално трениращи е правете deload седмица, поне на 4-5 седмици, в които сте тренирали тежко, за да можете да върнете повече сила и да продължите да градите след това. И тук правя едно последно упражнение за бицепс, Preacher Curl, една серия до 10 повторения. Това от тази тренировка. Препоръчвам ви да следите този канал. Ще продължавам да качвам за натурални атлети какво е добре и какво не е добре да правите, за да прогресирате и най-вече да ставате по-големи и по-силни машинки. Искам да докажа на всички, че и натурално можете да прогресирате и да постигнете брутални резултати. Ако ви е харесало това видео, харесайте го, споделете го с приятел, коментирайте и ме последвайте за още подобни видеа. Благодаря.